Аз съм Наталия, както ме знаете. Днес ще играем една игра, която и аз не знам коя ще бъде. И мисля, че ще бъде ето това. Тази съм я минавала поне 1000 пъти, ама не съм снимала. Извинете, че кашлям и пошмърквам. Просто съм болна. И да. Така. Тихо да чувате. Ето. Примерно ето. Снимам ли? Да, снимам добре. Така. Ето сега скачваме тук. Та игра, знаете. Кой не я знае, сам. Една моя приятелка може да знае.